предителна форма. Много добре се развива атаката на домакините. Поредица от финтове на Данило Асприлия, който влиза в наказателното поле, подава успоредно на гол линията. Фрапантен пропуск още във втората минута. Какъв шанс пред Милчо Ангелов се откри, само той не можа да се възползва. Ето как Данило Асприлия проби, подаде успоредно на гол линията към Милчо Ангелов. Беше елиминиран Борис Галчев. След това Крачунов не можа да спре рейда на Данило Асприлия. Апостол Попов изпусна Милчо Ангелов, но от 2-3 метра пред гол линията Ангелов концентрирането. Лошо изчистване на топката. Ще се получи ли контрата на Литекс, предстои да видим. Данило Асприлия сменя рязко посоката, няма засада при подаването на Данило Асприлия. Страхотна възможност за отбора на Литекс, удар в страни от вратата и това решение се оказа грешно, но наистина подаването на Джоан Фелипе. Данило Асприлия, поредното остро центриране, право в ръцете на Господинов. Много добър матч до тук. Данило Асприлия отново. Игра 1-1 срещу Кукуч. Вече в наказателното поле Асприлия. Добро подаване. Данило Асприлия го видя, подаде му. Ето как влезе Регула. Не беше убедителен отново Анатолий Господинов. Разколебан изглежда. Данило Асприлия влиза на скорост. Данило Асприлия стреля и Литекс побежда с 1-0. Ето как едно лошо вкарване на топката в игра доведе до страхотна възможност за отбора на Литекс и Данило Асприлия прави резултата 1-0 в полза на състава, воден от ето този човек, Красимир Балъков. Усеща, че му върви играта. Данило Асприлия влезе на скорост в наказателното поле и със силен и плътен удар прави резултата 1-0 за оранжевите. Нямаше какво да стори Анатолий Господинов, но той може да бъде винен не заради плонжа си, а заради начина, по който вкара топката в игра. Ще прави сега. Ето го положението. Анатолий Господинов излита не особено силно към центъра. Нямаше засада на Данило Асприлия, който изскочи от дълбочина напредна. И в далечния ъгъл изпрати топката Кукуч. Нямаше как да спре бързия Данило Асприлия. Добре си поведе топката Асприлия, така че да я нагласи директно за удар. Плонжа на Анатолий Господинов не му помогна особено. И така Литекс повежда на ЦСКА с 1-0. По активната игра на домакините вече има своя позитивен резултат. Топката бе излязла с пълната си обиколка. Не можахме да сме много категорични, но сега отново шанс за отбора на Литекс. Дали няма да види втори гол? Да, 2-0 за Литекс. ЦСКА е в истински шок. Усмивка на лицето на Красимир Балъков. Литекс повежда с 2-0. Данило Асприлия попада за втори път в прегръдките на своите съотборници. 36-та минута. Преимуществото на Литекс става много сериозно. Феровете на ЦСКА започнаха да хвърлят факли по терена. Данило Асприлия и 2-0 за Литекс. Втори гол за Данило Асприлия, а той водещия реализатор на Литекс. 10-ти гол за него през сезона. Още веднъж положението. Отново Пламен Крачунов не беше убедителен. Преди това и Апостол Попов не изчисти както трябва. Данило Асприлия елиминира Анатолий Господинов и направи резултата спокойно 2-0. Ето как Апостол Попов изби с глава. След това Крачунов направи невъзможното да се хвърли на шпагат, за да избие. Но Данило Асприлия с втория си гол в матча прави разликата между двата отбора много сериозна. За малко да се контузи след това при кълбото. Страхил Попов го поздрави, както и останалите му съиграчи. Какво ще прави Галин Иванов сега? Имаше и късмет вратаря на Литекс, че топката попадна в обсега му. А виждате какво прави Данило Асприлия. Контратака на Литекс. 4-2. Данило Асприлия трябва да подава, тръгва да играе сам Данило Асприлия. Сам срещу Анатолий Господинов и пропуск. Скандални са нещата, които стават в защитата на ЦСКА. Нека не сме крайни, но толкова много грешки в един матч са наистина недопустими за отбор с традиции и претенции, какъвто е ЦСКА. Ето как Данило Асприлия подходи егоистично. Имаше и други опции пред себе си. Елиминира Крачунов.